Здравейте, геймерчета, Демстар тук. Това е 14 епизод на Survival, да. И в този епизод искам да ви кажа, че имам няколко промени. Първо, съм с нов скин. Готин е. Второ, имам вълна и един чест плейт, който се сложа. Така, сега ще направим вълната. Аз по вълната. Имам вълна, просто казвам. Сега ще направя леглото. Е така, ще го сложим. Така, след това фермата е по-голяма и там има за обиране. Интересно, много пъти днеска се опитах да направя този клип и се има нещо за обиране. Наистина вярно е така. Така, сега тук горе съм изчистил мястото. Защото тук ще правя къщата. Ето как готино луксозното тръгване. И ето тук някъде ще остава две квадратчета, две. И ще направя нататък къщата. Което ще стане в този епизод. Има ли още нещо за обиране? Май не. Така. Значи слизаме в шелтера. Да, че имам много айрон също. И още някой друг. Това е просто най-важното, което ви покажам. Така. Взимаме каблстоун. И каблстоун слабове може да ни потрябват. Такива слабове може да ни потрябват. Тук имам още такова дърво. Още много такова дърво. Добре. Така, може и те фенсове да ни послужат за нещо. Това дърво бялото го взимам, ще го обработа. Доста дърво. Така. Значи първо трябва да решим как да стане къщата. Така, първо ще слезем да отспим. Това се знае. Така правим. Заспиваме. Сладко. Така. Значи да помисля как да бъде къщата. Значи, ще започнем с слабове. Аз направих така. Значи, първо началото тук ще го направим. Няма да започнем веднага къщата. Трябва да е малко по-готино. Началото ще е така. Тук правим така. И тук така. Добре. Сега, след това, даже може и така да направим. Не, това няма да го продължавам. Така просто едни квадратчета. Така. Значи къщата ще бъде... трябва да бъде симетрична. Така тръгвам тук отпред и ето тук ще се пада вратата. Така. Ще има едно остава. Presents. Says или ще трябва да правя
Не, това няма да е така. Добре, стигна ми дървото и сега ще слезем долу да направя славове. След това... Не знам. О, аз имам още дърво. Нищо, той не ми трябва. Сега... Така, толкова славове ще стигне 30. Сега ще направим бяло дърво. Също 30. Сега 30. И ще може да не стигнат, затова ще направим и още. Значи, това ще бъде шарено, така да се каже. Така. Колко да скача? Диджей Сергей Киллер. Presents. Oh my god! Says Така, след малко креативност може да се получи това. Доста време от нея. Сега ще Диджей Сергей Киллер. Presents. Oh my god! и качването после. Направо не ми се слуша. И така и не ми се мисли. Сега ще трябва да спа. Да е светличко. Да, това ще стигне. Някой ден мога да забравим, че е правилно със славове това. И един път го щупа. Бах ти бага. Верно, че го правихме със славове. Това е миналия епизод. И ще стане някакъв бък. Или там някакъв минал епизод. Така. Сега. Тук ще направим стаечката, която казах, че ще правя. Тя ще бъде толкова голяма. Не, даже ще е по-голяма. До тук. Всъщност, тя е също. Не също така. Горе-долу е тая. Така ще е. Да кажем тук. Ще спа. Така. Малки коридорчета. Добре. Така. Тук ще сложа леглото. Тук даже в крафтинг тейбъл ще направя още една печка. Те ще бъдат една върху друга печките. Тук ще бъде, да кажем, един малък чест, върху него още един малък. Он е големия чест. Аз ще го довърша без да снимам и вие ще знаете, че ще има промени. Добре. Това е всичко от мен за този епизод. Мерси за гледането.
Надявам се да ви е харесало. Лайквайте клипа. Коментирайте го. Да, коментирайте го, наистина. Харесайте го, абонирайте се за мен. Лайк, сабскрайб. Какво друго? Служете в любими. Ако искате, то не ми е много важно. Споделите с приятели, те се абонират също и... Ай, чао!